И здравейте хора, аз съм Джеси Амаряно и днес продължаваме с Mortal Kombat Chapter 3, Scorpion. И нека ви какво се случи като цяло. Тук сме срещу Кунг Лао. Ох, шит, ого. Пропелето не успях да го хвана. Не, то е много гаден определено. Абе, ай стига едно също е, тебе пича. Ей, дуй! Тоже го запълна пича с шапката. Това е лошо. Цак-цак! Окей. Да. Бах ти наглед пич моя. Айде да се спреш, какво ще кажеш, а? Защото почва да ме нервиш много яко. Аре, пич! Времето ти дойде. Добре, братце. Той не е ляпка, е някаква лова. Ей, ще му не изкарам това, бе. Ай го. Ага, ма този път няма стане. И то пич както винаги. Пак ли правиш това, а? И края на Кунг Лао. Kung Lao! Listen, when your elders speak, you could not win this fight. I have defeated the challenger, Shang Tsung. I demand Sub-Zero! You will demand nothing! Nightwolf! Your aggression is misplaced. What do you know of my past? You are not the only one whose people have been victimized. But I have found new purpose in serving the spirits. I do not cling to the past. You no longer seek retribution? You dishonor your kind. I will honor the memory of my fallen. Round. Окей, сега Нетлов. Вълка му викам. Де знаеш, че се спъна мой човек? Как се прави на коя? Ай! Ей, той взе, че се събуди това, да го е. Еба мой. Чакай е малко е бой! Ух, какво ми степих. Окей, то малко ме затрудня. Май ще ни бие. Ох, нещо не се получи майду. Ами няма хък мък, моя френд. Тук е Шен Сунг. Ей, тя ме. Ооо. И краса. Forsaken you, shaman. An impressive start. You waste my time, sorcerer. Restraint, Scorpion.
You will fight Sub-Zero soon enough. Scorpion, I understand your desire for revenge, but Nightwolf is right. There are other ways in which you may find peace. Sub-Zero deserves death. Defeat Sub-Zero if you must, but do not kill him. I fear his death will give rise to a more treacherous foe. I will have my revenge. Spare Sub-Zero's life, and I will request that the Elder Gods return the Shirai Ryu to the realm of mortals. Understand there are benefits to the Grandmaster's plan, but his plan goes against Lin Kuei principles. We are Lin Kuei, Cyrax. We will obey the Grandmaster's commands. It means giving up our free will, our souls. It will turn us into... Scorpion. Your inferior clan is dead. Soon you will join them. My clan may walk the earth once more. A challenge! Scorpion versus Cyrax and Sektor! А защо срещу двама, мамо стара? Стига, бе! Тук пак ще има много голям фан. Да. Ще опитам ги бия първа път, ама нищо не казвам. Охо, той ме вече екс-рей. Да, може че го захаби, тъй като не ме омери, пича. Oh boy! Окей, добре върви за сега матча. Чай да кажам голяма дума, че нищо чудно сега. Те като са два мога си му обърнат най-чисто. Къде бързо паднах тя дамцата, но нека и втори рун как ще се размине, не? Я да пак при мен. Между другото Скорпион ме кефи супер много. Смятам само това да им правя. Гледайте, те са много тъпи, не мога да се измъкна. Не! Копеле. Амо, той ме разпарчал си този път, бе. Почва да ставаш най-огрозен. Ела пак при мен, пич. Ми стана нещо. Този път много защита нещо, аз затова не мога ги бия. Шен Сунин към е казал нещо. Ева тук. Ева прибавка. Да ти пейна сладко. Си величе. Тревеш ми умери. The
Shirai Ryu are dead, you will suffer as they did. To hell with your clan. No, to hell with you! The Netherrealm. This is where I was reborn. This is where you will pay. Така. Там дето си роден, там ще платиш. Ах ти пичаната. Не пускаш нещо тази защита гляма. Намицата му мръсна. Много ми е интересно как ме замразява това място. Трябва имаш някаква фобия към това място, мойче. Аааа, ти нагле пич, аз направо нямам дум. Ето топ. Ала, пребабка. Цак, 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 не става. Аре, пускай тази защита, циганин. Ама ти мръсна, бе. Аре, копа, бе, нервиш ма, бе, пич. Ела тука. Сега Скорпиан караш да те убива, а? А така. И пак ми прави. Ти си голем пич, бе. Ела тук. Е, не това е... Той по втори път падна. Опа, нещо не успя да ме удариш. Уй! Сърен да остата педерунгил. Нещо много се разгажа, мой човек. Не знам какво стана между другото тук. Ура! Scorpion, kill him. I will not. He has been beaten. Have you forgotten? What is this? Clan, your family. Not me. Ouch. Thank you.
despite my efforts, my vision has come to pass. An unfortunate end. He once defended Earthrealm from the Netherrealm armies of Shinnok and Quan Chi. Scorpion will pay for this. Sub-Zero's fate is his own doing. His own doing? The Lin Kuei have a history of making ruinous choices. Such as the Cyber Initiative. I am among those speaking out against the Grandmaster's plan. Surgically transform the Lin Kuei into glorified robots? It kills our intuition, our instincts. Did you speak out against the Lin Kuei's participation in this tournament? We were invited by Shang Tsung. He pays you to kill Earthrealm warriors. Betraying your own realm? I expect better, even from an assassin. My loyalty is to the Grandmaster. Victory for Shang Tsung means the end of Earthrealm and the Lin Kuei. What are you doing? I am not here to fight you. I am assigned to kill Johnny Cage. Shang Tsung no longer has need of you. What do you mean? He is terminating your agreement. And you. Round. Да, но обаче тук ще свършваме, така че надявам за ключа да ви е харесал. И ще се мисля, защото тук ще играем с Cyrex. И да. Чао, че от мен и до следващото ключа.